са 409. Днеска ще го взема. Самара Морган. Защото че няма надпис. Но тя е... Тя е момиче, което не се играе просто. Историята на Самара Морган започва, когато е била на 10. Всички са се държали лошо. Никой не я харесва, подобно на Кървата Мери, която вие знаете от предишната история. Тя е била смърдлива, тя е била мило момиче, но никой не я харесва да се в лицето. Казва, че е грозно. И тя се засигнала от това и един ден, там тя като пораснала, майка им, баща им се забавили, отишли да живеят другаде, а тя трябвало да се грижи сама за себе си. И един ден дошъл един крадец, който взел една пушка и я пострелял в главата. Всички разбрали за това, взели тялото и го хвърлили в един стар изоставен кладенец, подобно на Кървата Мери. И те запечатали кладенеца с специални катинали, какви ли не работи, но сега нататък този дух броди до днес в това място, навсякъде другаде и някой знае, че дори и в гората. Но все пак тази легенда се остава мит. Ние ще я осъществим с един много млад видеозаписвач. И с мен! И сега започваме след малко. Добре, започваме с търсенето. Добре, следвайте. Когато има хора, спираш. Това. Чакай, какво е това? Чакай, ще увеличим. Чакай, това да не е? Чакай. Мисля, че и тя. Не се доближавай! Чакай! Къде? Няма я. Само с катърка куче, ти нямаше. Ще отдалечим. Не, няма я. Няма я никъде. Ела ще с него да потърси към този. Къде е? Няма я. Чакай. Ето я. Чакай, тя. Как е успяла да се премести там? Да. Да че не при нея. Къде е? Не знам. Да се качим горе. Видяхме там. Може да е там. Хайде. Хайде, бъди първи. Ох. На мен ми. Стига, си се глезил. Търсим Самара Морган, забравили? Не, ще навреди. Стига де! Вау! Това, не знаеш, че е тук? Вот! Къде? Стига! Търсим я. Къде? Не знам, видях я тук. Тук? Къде? Чакай, ще се приближа. Тя идва! Не дей! Виксата! Директира се! Мале, чакай, идва бързо! Защо не бяга? Бързо! Тя ще те убие, не се доближава, бързо бяга! Тя да наближава до мен!